Представи си нощ без луна мъгла, която гъсто обгръща скалите. И звук на тъпани и смях, който не е от този свят. В родопското село Скалище, близо до Шайтан Кая, местните разказват за сватба, която никога не е била жива. Нощем от скалите се спускала процесия от сенки. Фенери горят, тъпани бият, хорца се извиват, но никой не е жив. Булките са бледи, облечени в избелели рокли, с косии като черни водопади. Младоженците – сенки с празни очи и без лице, което можеш да разпознаеш. Местните, които се опитали да доближат процесията, чуват шепоти и смях, който разкъсва нощта. Вятърът носи уханието на стари цветя и страх. Който се осмели да гледа, казват, че усеща студ, който пронизва душата. И понякога изчезва за часове. Или за винаги. Легендата разказва, че това е дяволска сватба. Духовете на хора, които са нарушили клетви или погубили други души, събрани от злата сила, за да се веселят вечно в тъмата. И всяка година, когато мъглата падне, хорото се извива, за да напомни: